Давидково. Живописното родопско село Давидково е на пъпа на този край, защото отстои на почти равно разстояние от градовете Смолян, Пловдив и Кърджали на около 80 км. Според местния фолклор, името на селото идва от първия заселник Куртю от Чепино. Той ходел с покрита глава и бил бърз като вятъра, затова турците го нарекли Дауд. Дълго време селото се казвало Даудкьой. По-късно става Давудево, а по-настоящем Давидково. В селото, благодарение на самодейците от местното читалище, е запазено уникалното фолклорно и етнографско наследство, което предизвиква особен интерес сред туристите. Пред очите ни сякаш се връща времето назад, а живота и бита на давидковци от миналото се възстановява. През дългите зимни вечери в миналото, опрелката седенката е била основното развлечение на местните хора. Така сред песни, шеги, закачливи подмятания и неочаквано смели отговори, с ръчните ръце на родопчаните не спирали да работят. Домакините поднасяли традиционни ястия – качамак, пататник, мисирва чорба, колаци, клин и други. Рецептите се пазят и днес и можете да ги опитате в местните механи. След като надникнете в това късче от миналото, разходете се из уличките на селото. Отдалеч ще ви посрещне стройната каменна кула на църквата Свети пророк Илия. Храмът е висок 8 метра, широк и дълъг по 12 метра и представлява еднокорабна базилика. Ако сте изкушени да останете в това чудно селце, има доста възможности за пренощуване. Вариантите са от квартири в семейни къщи до малки хотели, снабдени с нужните удобства. Наблизо се намира и микроязовир с възможност за риболов и приятно изкарване с компания край барбекюто и прясно приготвената риба. А за любителите на рибата, но не и на риболова, в близост е изграден рибарник, в който се отглежда пастърва. Не са малко и атрактивните девствени места, като речни плажове и закътани поляни с диво растящи плодове. В горите около Давидково има достатъчно дивеч за ловуване, стига това да е ваша страст. Но с думи едва ли би могло да се опише всичко. Елате в Давидково и сами открийте още от красотите му.